Здравейте! Разбрахте ли за промоцията? Високи есенни кецове с поларен хастар в 3 десена. Един брой е 50 лева. Два броя са 65 лева в номера 41 и 42. Кецовете са с много хубава уребрена подметка. Високи са до глезена. Отвътре са с поларен хастар. Не знам дали се вижда. Ето го. Много стилен дизайн. 3 десена в черно с черен език, черно с червен език и черно с жълт език. В номер 41 и 42 промоцията е до изчерпване на количествата. Два броя за 65 лева. Побързайте, свършват бързо. За поръчки пишете под видеото или в коментар, или на телефона. Чао!